нас е много мило што сме тука дојдени во Паланка. Ние искаме да шириме традиција, да шириме се што е убаво. Значи убаво ние што сме тука, стварно е убаво. За прва година е добро, ние сме задоволни. Първо, много благодарим за поканата да бъдем част от това страхотно празненство. За нас е огромна чест, знаем, че за първи път се провежда и това да сме част от този празник за нас е огромно признание и сме много благодарни на всички замесени на общината, на музея, на културния център за това прекрасно начинание и за честта да ни поканят. Имахме възможност да се разходим, да влезем в музея, бяхме и в манастира. Определено това е едно страхотно място, което видяхме колко много се е развило, разбрахме каква програма е предвидена и каква е правена предни години, така че абсолютно смятам, че това е едно признание за вас заслужено и абсолютно гледам с нетърпение какво ще се случи от тук напред през годината.